Нека разгледаме списъка с номенклатурата. Той е иерархичен, като в левия прозорец са групите, а в десния са елементите на конкретно избраната група. Ако искаме да прегледаме всички елементи в списъка, независимо от групата, съществува подобна възможност чрез бутона Иерархичен преглед. Сега всички елементи и групи са в един линеен списък. Сортирането на елементите в списъка се осъществява лесно, чрез кликване в заглавието на колонката. В края на заглавието на колонката има малка стрелка, която показва посоката на сортирането. Друг начин за сортиране и определена селекция е чрез бутона за филтър по стойност текущата колона. Маркира се стойността, по която искаме да направим селекцията, и натискаме бутона. Сега ще се визуализират само тези елементи, които съдържат маркираната в списъка стойност. Лесна и бърза възможност за търсене може да се осъществи чрез директно писане в колонката с активната в момента сортировка. Например, търсим Bold. Веднага се изобразяват тези записи, които започват съответния текст. Друг начин за бързо търсене в текущата сортировка е чрез полето за търсене Търси текста. При това търсене няма значение дали набор от символи в началото на съответното поле, в средата или в края. При нужда да повторим някое търсене, от специален бутон е възможно да извикаме последните търсения, които сме правили. Съществува и разширена система за подробно търсене, в която са възможни търсени не само по цифрова и символна стойност, но и определени логически операции.